Това видео ще бъде за ефектите и приложението на коензим Q10. Допълнително. Сърдечно приветствам всички! Митохондриите са електроцентралите на нашите клетки, т.е. основните енергийни производствени единици. Код 10 действа именно в митохондриите и изпълнява ролята на стартер, оператор и защитник на електроцентралата, така че е важен главен участник в правилното производство на енергия в клетките. Без код 10 въглехидратите, белтъците и мазнините не биха могли да се превърнат в АТП, т.е. аденозин трифосфат. По същество, с помощта на Q10, най-вътрешната част на митохондрията приема масните киселини и глюкозата. АТФ молекулата, т.е. аденозин трифосфата, е най-важният енергиен източник за живите клетки. Q10 е също така мощен антиоксидант в митохондриите. Q10 има две форми, които научно се наричат обиквинол и обиквинон. И в двете наименования думата обик идва от латински и означава навсякъде, с което се подчертава, че Q10 присъства навсякъде в тялото ни, т.е. във всяка една наша клетка. Тялото ни използва както обиквинол, така и обиквинон, и независимо коя форма приемаме като хранителна добавка. Нашия организъм може да превръща обиквинол в обиквинол и обратно, т.е. може да преобразува едната форма в другата. Над 40 до 45 години е по-препоръчително да се приема обиквинол, докато под 40 до 45 години обиквинонът се освоява по-добре от човешкия организъм. Самото ни тяло също произвежда коензим Q10. С напредването на възрастта ни, между другото, тялото ни произвежда все по-малко от него, но все пак го приемаме и чрез ежедневната си храна. В най-голяма концентрация се съдържа в говеждото и свинското месо, особено във вътрешните органи, като например черния дроб и сърцето. От растителните храни най-много се съдържа в соята, маслините и гроздовите семки, например в смелените гроздови семки. Първо, ако приемаме статини, т.е. лекарства за понижаване на холестерола, изключително важно е да се приема Q10, тъй като тези лекарства съществено и значително намаляват количеството на Q10 в организма. Също така, важно е да се отбележи, че приемът на Q10 се препоръчва почти при всички други сърдечно-съдови проблеми, като например високо кръвно налягане, коронарна болест на сърцето и сърдечна недостатъчност. Q10 е мощно антиоксидантно съединение и най-важното е, че действа срещу липидната пероксидация, т.е. намалява окислението на масните киселини, което е полезно, например, при високи нива на холестерол. За да се засили защитата на мазнините и масните киселини, препоръчително е Q10 да се приема заедно с натурален витамин Е, например с масло от облепиха или с пшеничен заровиш. Q10 може да има добър ефект и при различни мускулни болки и фибромиалгия. Това, разбира се, е автоимунно заболяване, което се проявява с болки в мускулите и ставите, а източникът му е дисфункция в митохондриите. При мускулни болки и фибромиалгия се препоръчва да се приема заедно с витамин D, куркумин и други противовъзпалителни средства, като например екстракт от босвелия или джинджифил. Мозъка ни е голем потребител на Q10, а митохондриите са основният източник на енергия и за мозъчните клетки, затова е добре Q10 да бъде част от терапията и при проблеми свързани с мозъка, като мозъчна мъгла, умора, влошаване на паметта, намалена концентрация и мигрена. При прием на Q10 може допълнително да намалее честотата и силата на мигрената. Например, неправилната функция на митохондриите намалява мускулната сила, което прави ефективното свиване на мускулите значително по-трудно и прави физическото натоварване още по-трудно. Тъй като коензим Q10 играе изключително важна роля в процесите, протичащи в митохондриите на клетките, важно е да се отбележи, че редовният му прием се препоръчва допълнително при различни мускулни проблеми и също така за повишаване на мускулната издържливост. Освен изброените, препоръчително е да се приема Q10 и за укрепване на венците, за защита на клетките в белите дробове, например при астма или ХОП, както и за подобряване на подвижността на сперматозоидите. Средната препоръчителна дневна доза коензим Q10 е 100 мг, като за 1 до 2 седмици може да се увеличи дори до 300 мг на ден. За по-ефективно и по-бързо освояване, приемайте Q10 капсулите по време на хранене и заедно с по-мазни храни, например полезни за здравето и за оптимални резултати. Ефективността и силата на действието на Q10 в нашето тяло могат да се подобрят с помощта на селен, както и с вече споменатите витамин D и витамин Е.
По 30 до 35 години повечето хора все още произвеждат достатъчно Q10, така че по-скоро след 40 годишна възраст си струва да се обмисли приемът на добавки с Q10. Благодаря, че изгледа видеото до край. Ако искаш и други да научат повече за Q10, харесай видеото и го сподели с приятели. Ако искаш да получаваш известия за следващи подобни видеа, не забрави да се абонираш за канала, ако още не си го направил. Пожелавам ти много добро здраве! Ще се видим в следващото видео. До тогава нека здравето бъде с теб!